Депутатите гласуват окончателните промени в закона за данък върху добавената стойност. Управляващата коалиция се обедини около идеята за 9% ДДС за хотелите и ресторантите като мярка срещу икономическите последици от COVID-кризата. Ако получи одобрение в пленарната зала, мярката трябва да влезе в сила от 1 юли и да важи до края на следващата година. Бюджетната комисия в парламента одобри на второ четене и текстовете на Движението за права и свободи за по-ниско ДДС за бебешките млека, пюрета и пелени. То ще падне от 20 на 9 на 100, ако бъде окончателно прието. А вносители са депутатът Делян Пеевски, председателят на ДПС Мустафа Карадая и заместник-председателя на парламентарната група Йордан Цонев. С промените от Движението се надяват да допринесат за преодоляването на негативната демографска тенденция в страната. Не срещна одобрение идеята на Обединените патриоти с по-нисък данък да бъдат облагани туроператорските услуги, както и нискоградусовите алкохолни напитки. Настояването на БСП да се редуцира ставката за определени храни и лекарства в хуманитарната медицина също не беше подкрепено.